Искам да ви представя Васко Кръпката. Здравейте, добър ден! 20 години. Започнал съм с една песен на Георги Минчев. Един скъсан блуджинс и една китара, за четвърт век на сцена, това ми е кяра. Но както казваше баща ми, музикантска съдба, благодарен съм му все пак, че не ме разколеба. Пъти важното в живота е приятели да имаш и повече да даваш, отколкото да взимаш. Важното в живота, това е любовта, а богатството и славата, те са суета. И така живота продължава, вечният си мъдър кръговрат. Някой постоянно оцелява, защото други срещу бурята смърчат. И Коледа след Коледа, и Великден след Великден, и избори след избори, и така век след век. За Синята коалиция успех! Дръжте се и не се предавайте! Честит рожден ден на мен! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, бате Васко! Честит рожден ден на мен! Благодаря ви много! Победи Атанас Индиозов, Росица Рачева, Теодор Страшимиров, Айрин Ибрямова, Христо Чешмеджиев, Полина Кирилова, Йосеф Дакак, Ани Цветкова, Пламен Цветков, Борис Станимиров, Лъчезар Тошев, Атанас Чубанов, Стефан Тафров, не ви чувам, както се казва в едни песни, Петя Ставрева, Светослав Малинов и Надежда Михайлова. От цяла България. Днес тук ние отправяме взор към утрешния ден на големия избор. Изборът, който заедно ще направим за една по-демократична, по-европейска България. Нека заедно, скъпи приятели, утре да минем по нашия мост, по синия мост с оранжевата подпора и да победим, защото този мост ще ни отведе към една по-демократична България, към нашата европейска държава, такава каквато я искаме заедно. Благодаря ви, че сме заедно. Благодаря ви, че ни давате и ще ни давате сили през цялата тежка кампания. Утре не свършва кампанията. Утре правим първата победа, първия удар на
изнасяме. От утре България ще има официално ново мнозинство. Мнозинството на демократите, които ще... Единство! Единство! Което беше в състояние, в много тежък момент за България, да отвори вратите на Европейския съюз за нас. Да отвори сърцата на европейците за нас, която с чар и интелигентност постигаше немислимото. Това, което само се надявахме, но още не можехме да повярваме. Това е естественият водач на нашата листа, единственият възможен водач на евролистата на десницата, Надежда Михайлова. Скъпи приятели, страшно много се вълнувам. Някой път си мисля, че след 18 години в политиката сигурно е време да спра да се вълнувам, но си спомням думите на един мой приятел, който казваше: ще се вълнуваш, докато си със сърцето в нещо. Когато спреш да се вълнуваш, това е края. Аз мисля, че това е просто и само начало. Утре България трябва да започне големия път към промяната. Защото проекта на Европа, проекта за европейска България винаги е бил нашия проект. Ние сме хората, които започнахме промяната в тази страна. Искахме да има свобода, искахме да има демокрация, искахме да има почтенност, равенство пред закона, да има доходи за нашите родители, перспектива за децата ни. Това е България, която ние искахме и която в момента я взимат от нас. Скъпи приятели, Европейския съюз не е вече въпрос на външна политика за България. Това е европейската политика на България, която кой друг, ако не ние, можем да направим най-добре. В утрешния ден ние трябва един път завинаги да кажем не на олигархията, на мафията, да си вдигнем високо главите, защото имаме основание за това. Трябва да покажем, че България не е периферията на Европа. Трябва да седнем на масата на Европа за големия европейски дебат за нейното разширение. Ние сме хората, които сме доказали, че можем. Няма да го доказваме тепърва. Защото не остава време, скъпи приятели. Защото децата ни пораснаха в очакване на тази демокрация. И ние сме длъжни и пред тях, и пред нашите родители най-после да я случиме в България. На добър час, България! На добър